Сребърен. Сребърен. Трикрилен. Чакай. Сребърен. Добре. Сребърен. Браво. Трикрилен. Трикрилен. Гардероб. Изглежда като малко съм констипация. Стререн. Сребърен. Трикилен. Гардероб. Браво, това с ръчичката помага ли? Да, много. Добре. Така, сребърен. Сребърен. Така. Така, лесно. Бих искал сребърен. Трикрилен. Гардероб. И аз така кажи. Бих искал средноразмерен, сребърен, трикрилен гардероб. Не може да взема един черно пуловер, нещо друго, не? Трябва да бъде сребърен. И да е средноразмерен. Средноразмерен, сребърен, трикрилен гардероб. А това не мога, бе. Има прекалено Пак. Добър ден. Добър ден, това знам. Добре. Бих искал средноразмерен, сребърен, трикрилен гардероб. По-бързо. Средноразмерен. Средноразмерен. Сребърен. Трикрилен. Гардероб. Сега, бих искал средноразмерен. Бих искал средноразмерен. Сребърен. Защо тази дума? Мерда! Лекичко така. Сребърен. Защо с този глас? Като мъж така. Сребърен. Трикрилен. Гардероб ти е лесно. Гардероб. Добре, сега цялото. Добър ден, бих искал средноразмерен, сребърен, трикрилен гардероб. Има много среден гардероб. Добър ден, бих искал средноразмерен. Сребърен. Трикрилен гардероб. Браво. Сега бързо. Не мога.